Здравейте, аз съм Елена Йолска от Allsport Orthotics и съм на терминал 2 на летище София, за да посрещна Яни Хурме, директор международни операции от FootBalance. Той пристига в България, за да донесе най-новата версия на FootBalance 3D скенера, която ще позволява изследване на движението в реална среда. Нямам търпение да го посрещна. Hello, Yanni. Hey, Welcome to Sofia. Yes, thank you. This is Yanni Hurme from FootBalance, and he's Director International Affairs Operations. Yes. Today he's coming in Sofia To bring the new software. And Yeah, it's what super he's doing, exciting. This software. It takes the whole thing to the new level. You know, we have the dynamic analysis. You can do it with an iPad. It has next level personalized product recommendation. I cannot wait to tell you all the new things we are here for. Yanni, you can't imagine how excited I am. Yes, me And too. how nervous and excited Yes. I am about the training we are going to have this weekend. But I'm really calm because you are here. Yes. And I know that with you everything will be absolutely great. Yeah, and we'll do this together. Yes. It will be amazing. Thank you very much. And I think you set the bar very high last year, so really looking forward to the next weekend. Да разгледаме новите функционалности, които има най-новата версия 6 на 3D скенера на FootBalance. Тук попълваме данните, които ще са ни необходими, за да направим коректен анализ и изследване. Правиме сканиране. Първа стъпка – сканиране в изправено положение. Втора стъпка – сканиране с приклякане. Добре. И трета с повдигнати пръсти. Окей. И сега преминаваме към анализ на движение. Стъпчица по стъпчица можем да придвижваме крака и да спреме във всяка, за да видим точките на стъпване, на контакт, ъгъла. И тук вече разглеждаме абсолютно всички параметри на ходилото. С новата версия получаваме още по-добре калибриран и прецизен анализ от преди. С новия апдейт нашите специалисти още по-прецизно и още по-бързо и качествено и детайлно могат да направят анализа на ходила и стойка. Вече и по време на движение. За всички наши клиенти, които досега са получили само 3D сканиране на ходила и стойка, може да дойдат да запишат час за нов безплатен анализ и да получат вече детайлно изследване и на движението, абсолютно безплатно. А за всички от вас, които досега не сте си правили анализ на ходила и стойка, с този анализ вие ще научите какво е състоянието на вашите ходила, как стъпвате, как се движите, как това се отразява на цялата ви стойка и ако съответно имате болка или дискомфорт някъде, можем да открием откъде идва причината. Под видеото има линк, който води директно към нашия онлайн график. Там може да изберете локация, да изберете дата и час и да запишете час за безплатен анализ. Аз съм Елена Йолска от Allsport Orthotics. Очакваме ви!